Радиото е вече при нас, защото много хубаво го замисли това март месец с тези истории на вдъхновяващи истории на забележителни жени. Нищо, ние ще си ги покажем, нищо, че свърши март. Просто оказа гаден март и нещата се въртяха около други. Продължаваме женския месец в април. Точно, така, миналата седмица започнахме тази хубава поредичка с Малала Юсъфзай. Днес реших да продължа с една моя много любима, а изключително треснала артистка. Това е Йойой Косама, японката, която така прокарва път за жените в щатите на артистичната сцена. Там през миналия век нейната история е супер избухнала. Затова предлагам така да я пуснат колегите. Давайте бързо! Давайте бързо! Пуснете видеото! Тя е артистът, който вече 8 десетилетия продължава да създава един чуден цветен свят. Целият от точки. 91-годишната Йойой Косама е жената, която чрез изкуството си изцяло променя патриархалната артистична сцена в Америка през 60-те, доказвайки, че на нея има заслужено място за жените. Ако публиката е способна да вникне в творбите ми, то ще открие отношението ми към живота. Зад работата ми се крие моето послание за мир и любов. Аз съм благодарна за всичко, което имам. Нищо не може да се мери с това усещане. Изкуството на ексцентричната японка всъщност е спасението и от нейната собствена лудост. Буквално, Йойой израства в заможно патриархално семейство в Япония, в което бива психически и физически тормозена от родители. Си. Майка й отказва да приеме желанието на дъщеря си да се занимава с изкуство и я възпитава в духа на покорната жена, чиято цел в живота трябва да бъде изцяло в услуга на съпруга й. На 10 годишна възраст Косама започва да получава поредица от непрекъснати халюцинации, които успява да възпре само единствено с рисуване. На едни и същи повтарящи се елементи. Точки. Скоро обаче нещата излизат извън контрол. Стандартните платна стават недостатъчни за Косама и тя започва да покрива с точки стените, мебелите, пода, дрехите си, изобщо всичко около себе си. Космосът, Земята е точка. Луната, Слънцето, звездите, всички те са направени от точки. И вие, и аз, ние самите сме точки. Така се ражда емблематичното изкуство на Йойой Косама, което след време тя пренася и в Нью-Йорк. На артистичната сцена в Америка обаче няма място за жени през 60-те. Голяма част от идеите на японката биват повтаряни от творци като Анди Уорхол, Клаус Олденбърг и Лукас Самарас, които печелят световно признание, буквално копирайки инсталациите на Косама, представени от японката пред публика само месец по-рано. Тази несправедливост, дължаща се изцяло на половата дискриминация, довежда младата художничка до нервен срив. Тя прави опит за самоубийство, като скача от прозореца на апартамента си в Нью-Йорк. Все пак обаче Косама успява да се събере. Продължава да твори и започва да разпространява инсталациите си не само в галериите, но и на различни обществени места в Нью-Йорк. И докато изкуството й набира все по-голяма популярност, Йойой решава да се върне в Япония в търсене на най-подходящото място, на което да твори. И го намира в психиатричната клиника в Токио, в която японката постъпва доброволно преди 43 години и до ден днешен тя е мястото, което художничката определя като своя най-прекрасен дом. Косама продължава да твори до ден днешен, а света буквално полудява по точките й, които създадоха изцяло нова вълна в съвременното изкуство. Най-съкровенното ми желание е да живея. Като артист, чрез силата на изкуството ми, това искам най-много. Велика е Косама, да го признаем. Тя ти е като баба, браво, много хубаво. Абсолютно, това сама след има-няма 60 години. Да. А само да кажа за нашите зрители, ако решат да видят нейното изкуство и искат така да го направят, могат да го видят онлайн в Instagram, страницата на The Broad Museum. Можете да го видите, чекирайте си го преди да сте на отрязва. Чао! Чао до утре в 9:30! Казах ли ти да